Аз спрях задължително. Карай бе, what the fuck. Това не е CS. Точно така. Та игра е за фън. Опа. Не, харе. Уха. Аз отдалече ги стрелям дефансивно. Тук няма ли спрей? Не. Това е по-хубаво, много по-хубаво. Някакви табове. Ей, тук на земята има едно детска до гръбна. Поне като играем тази игра сме подготвени за зомби апокалипсис. И къде даш чуват? Точно така. Те буквално зомби защо ме бяха толкова бързо. Не. То много забърза. Петя, гледай! Виж. Само кой? Ой, не куч. Ето пънтарен България. Скачате на главата и удейте скоча. Ой, дебил. Знаеш кой е якото? Че идват много! О, чемалко, че, по-полека бе! Чемалко е, гласа! Последници не съм правил такива менета, бе. Чай, си използвам това. О, гледай са. Ако има някъде, ей там има. Ти отдай там ще дойдат. Върля един от такъв. Ще взема друг. Това е спитър. Чай да отива, бе. О, Има как някакви... Има джихаджисти, чемалко. Много са пред тебе. Чемалко, човек. В мен те ръчно толкова. Те са трепат сами. Това много да е смяла. Те са трепат сами, човек. Чемалко. И аз с това ги разстрелвам. Айде да спим. Време е да спим. Ко? Не. Окей, аз съм на 99, това е хубаво. Ти имаш аптечка и аз имам аптечка. Тук ще дойдат, ще изсипят много май. Май така бе. От тия врати, тук сме на тия врати. Имам граната. Чакай, не е в картон. О, малко брадва има. О, имам молотов. Аре, падай бе. Аз вземам пистолет. Аз ги цепа едно такова бавничко, е така лекичко просто. Спокойно. Ги цепа отдалече. Спокойно. Е това ако го гръбнеш, чай, искам го някъде, като го гръбна, отвори ми вратата да го пустай, като го гръбна и ги изтрепва. Какво е това бе? Има някакви планове. Сме на тука бе. На и тази врата сме бе. Ел система има някаква. Тук има бензин. Сега ще го гръбна, гледай сега. Ту, аре бе, о. Тук е някакъв. Не изкачай. Не, къв ето танк! Това е чарджър. Има един танк човек, де тази мъйта би земята 30 минути. Има Ноксус някакъв яков е. Някакво токсично има. Идвате ли момчета? Да бъда в пил. Аз едно бавничко ги стрелял. Си скева как просто релодинг. Враги! Парица. Егия, са тъпи. Какъв реплейс? Свършихам патроните, човек, сега само брат. Сям помпа. Тук е ваня, тук има помпа, ай ще има помпа. Да има пак такова. Оцеля някой ще е хубаво. Ма е това бе. Това се спалмат от никъде, разбираш ли? Кой му удра бе? Чуй се малко е. Отзад. Къде? И зад нас. Получава се пак е... Що пак ми? Що да ми? Окей, айде хора. Пинга ти е 300, така че... Да, съм си... Тя сега спада, човек. Поне за клипа да ни лагва. Поне ти... Ма не зависи, ако хостват сървърите на Valve, тогава няма да има проблем. Ако хостваш ти... Тай не ме да ми спочитай, че не хостваш ти. Това е хубавото. Че Гейбън един път мисли за нас. Тук има вътре бомб, чека, има бива, само има бива, окей? Барист има. Има братничка и с него спа, да се знаеш. Аре, едва.
Аз проверих то. Даже не помня. Тук пише да взема пайп бомб. Какви в туалетната е? Туалетната е, моля да идем. Тук има пайп бомб. Чай, мисля, че тук трябваше да го използваме. Там е някакъв вид граната. Ето ги бе, ето ги бе! Ей там са човек, чай да хвърля една пайп бомба да ги... Опа! Това беше много добра пайп бомба! Това беше много добра пайп бомба! Сега ще умра. Бягай! После чудеш тук, петиш флашка в CS, умираме. О, И така бе. ако ти ли хвърли тази Да. бомбата? Как ги избиеш? Трупове. Моля му още. Мисля, че трябваше да види... Ей така, по стълбата. На нож. Бомба! Fuck you! Къде е Не мога бомба? го убия. Ще грабни! Бий го е! Бий го бомба! Аре, бъди бе! Какво са качват бе, но? Умни ли ми са правите бе? Ай, падайте! Били бомбара! Ай, аз качвам. Идват тук човек. Идват, скачайте. Окей. Бравей! Аре, Дрек, издик! Взех. Какво това бе? Какво бе? Ние сме много тъпи, какво се идва това? Смотри, махме за... тук има! Аллах акбар! Калашник! Къде е? Къде е калашник? Калашник ли взе? Да. Всички взехме Аз калашник. взема и това. За снайперче. Да, ма не мога да взема. Ето ги, те пигат горе бе. Това е автоснайпера, това е нуби снайпера. Да, сам да е тук към мен. Аз май са хил, бе. Малко да те мразя. Ти отгоре идват бе. На CS. Скочка бе. Що не, че малко? Аз ще му си взема калашник. Става, това отвътре му бият. Те идват и отвътре бе. Май добре, като сме минали от някъде, би трябвало да ни дадат повече от там. Идват откъдето си искат. То сма хилва, гледай какъв пича. Хил нима бе, така. Без това аз имам хил и ти си имаш още хил. Лекичко да слезнем, лекичко. Ингаче се оправи лекичко. Там има още, значи сме там. Аре, умри бе. Всъщност, каква е идеята на играта? Ние да оцелеем. Егри в сейф. Това слънце как блести. Аз съм се намалял гамата много жестоко. Браве, зомбак. Че малко, има съм зола. Че малко само. Какво се правиш само? Watch out! Отгоре ли ще идват сега? Явно. Те се туча. Отгоре има, там горе има. Аре, то защо ли умира бе? Тук се качват, бе, там са горе. Чувам зомбита от всяка. Ето има стълбички, идвате ли? Че малко. Така. Не така. Сензитивити едно... Еко. Вау. Какъв флаг? Той като някакъв спортист бяга. Сензитивити 1.75, така е по-добре. Това играе CS на... Също си играе CS на 2.3. Айде, пинга беше... Вау, хора и свидетел, обаче... Reload. Чакай, иде ходи. И тя играта бъгна. Не, аре. Къде пинга зада. Лохогор! Има молотовки на земята, бе, мой. Вземи една молотовка. Така, взех, сега мятаме ето. Деца качват и... Някакво се занимавам. Аре, молотовка за всички. Те ще изгорят бавно. Че малко че.
Гледай, качват се още. Качвайте се, аз няма цепа да ви е по-фон. А така. Мини пресода на батал. Да, бомба как работи. Така работи добре. Ай, извай. Чамък. Най там сме. Тия врати. Какво е това? Да видя на къде сме, човек. А, не, тук сме. Какво е това, бе? Ооо! Hey, that's not cool. Seriously. А, тук има така граната. То ли сме? Какво е? Да, тук сме. Взех нещо странно, дето се казва... Не знам какво прави. А! Не бе, това ми дава патрони, бе. О, молотов и бензин. О. А, това ако гръмне и... Чамък, бе. Да, това ще стане. Май ти си хардкор и ще минеш през Hey, I него. recognize this. That gun store's just up Тук има ahead. още работи, а? Това И е гън така стори граната. някъде напред. О! Тук ми спай боб там, не пидайте. Какъв паем бомби, чамък, бе? Сега се. Личната бива. Да. Пустой! Колко е? I think I'm okay. Се Виж справя. това е. Тя тата е справя. Thank you Това е kindly, уич. man. Дет като го чуеш, по-добре бягаш. Piss out of me. Да, Айде, имаш ли? О, I ес! gotta heal. Идвай. Ес, бе! Much better now. Стигаме втория сейф хаус. Ооо! Мислиш ли? Има малко оръжие, Some а? money for these? Аз имам, не знам, какво взела. Аз вземам мемка. Има автомат, има автомат. О, Не, има родих със семка. снайпер просто. Родих със семката. Емка ли си дал? Тук има... О, вземам това. Taking the rifle. Видим това. Това Hey, също. some guns here. Това е някакъв... О, това има автопомпа. Тук има патрони. Има някакъв хънтинг снайпер райфъл. Дай, вземи се тук хил, бе, аз на хил, но и си взема още един. О, то аз нямам. Малко. Аз вземам такова. Weapons over Не, here. чай. Се хилниш ли? Има хил. Мисля, ти си на фул, де, почти вземи едно. Better. И си го пази. Laser sights here. Айде да ще говоря тук с това. Да го отвори. Какво правим са? Изчакаме тази врата се отвори. Виж, вече сме по-точни, да? Яко. Ти имаш ли такова червено, бе? Аз съм с друго вид оръжие. Ма не, то това с всяко оръжие Something that става. makes sense to me. Късно. Май трябва да чистиш не това с дясното копчета. Дай това да скопче. Just don't forget to take care of us. Взе ли го? Ми. Ай, вратата се отвори. Няма значение. Това сме по-точни. Ай, от тук лекичко ги взе. О, виж къде трябва да стигнем. Виждаш ли? Вратата. Ага. Трябва да влезнем, да вземем едно и да излезнем. Ма вътре, ако знаеш колко са много. Готов ли си за битка, човек? Аре, време за джихадистите. Айде! Някаква кола ли вземаме? Какво? Наистина кола. вземем кола. Защо? Кола? Кола? Дебела. Не, но ясно. Бързо взимам я. I got his Те call. са Let's няколко go. коли. Ай, тръгваме! Пазете, Емо, here. бързо. Идват! Вратете! Вратете! Те ама са толкова много! Ще ги избия и после взема колата. Аре, ще взема колата. Малко е. Ай, те са навсякъде, бе! Те е Това кола. и то бомбар гръмне, ма направи лук. Представя, че малко е. Къде е колата, бе? И видите, бе, колата. Взимам братва, ей! Имам малко братва, бе! I'm a reload. Зареждаме. Окей, Взехте окей. ли колата? Да, излезнах с колата. Омага, съм точно като изгледах вашите Windows на оригинален. Още има ли? Ето. Ето. Да. Ето, чуваш ли ме? Чувам те да, бе. Да, айде това беше, съжалявам. Сървърът ще умре след малко. Окей. Пинга... Пинга е сериозен. Мисля, че трябва да вземем тъпата кола и да видим някъде. Къде е колата? Защото тук, знаеш, че тук може да си ги бием вечно.